И здравейте хора, аз съм Титан БГ. Днес снимам на Galaxy Wars и вече ви като започнах. Изчакайте един момент. Don't let that droid get past our defenses. Проблем, лаг. Хайде бе, махай се. Добре. Скатечката, гледай с коста. Така. Добре. Чакайте, че много ми лагвам. Не разбирам защо. Но, това вече се оправи. Така. Имам в линия тук базука. Гледайте какво става. Търет. Ужас. Право, страхот. Така. Какво тук? Има опането ми вижда. Има дефентър. Сега дефентър, разбирате ли? Мери! Задник. Не, мамите! I died. I died. Сериозно, гайс. Окей, сега. Правим така. Окей, не съм готов, аз се живих. Чакай, аз накъде хода, бе. Гледайте на какъв съм готин. Окей. Сега. Трябва до 5 минути да победим. Чакай, тук някакъв снайпер кола нещо няма. Тук нещо количка на баба. Не, явно не. Окей. Чакай, насам изчевитката. What? Добре. Странно. Между другото, ще имам описание в кой сервер играя. В IP-то ще е там. Той е известен доста, може да го знаете, казва се Hypixel. Но внимайте, защото е само за платени акаунти. Ще много гак сервер. Дали разбирате. Сега, цепяме тук, какво ще цепиме. Гледайте, къде е друида, бе? Ето ме. Няма шанс. Никакъв. Кой ме цепи, някой ме цепи. Не, някой ме цепи. Страни някъде, отгоре. Тук ме някъде беше. Чакай. Чакай, видим хубаво. Така да ти хони, бе. Мадафак. Айде бе, мри бе. Не. Аз ли го сложих? Не. Why? Why the hell? Why? Oh my god. Why? Божечко мой. Боже мой. Какво бе? Хил бе. Леко са. Kills my. Окей. Бомбичка. Я виж тук има. Супер. Готово бе. Цепи не. Цепна. Видях. Хора, това много е хубаво видео. Така. Те не мога, маля, те до точка Б не мога ни стигнат, ужас. Толкова ли са зле тия? Мога съм и друг. Чакай, ще правим Bounty Hunter след малко. Да, чакай направо си го пусна. Bounty Hunter. И като умра сега, ще имам този това. Къде е това? Motherfuck. Искам.
Да вземем петло. Чак ще ме нагнае. 60 seconds left. Умри, бе! Не! Метам бомбичка. 30 seconds left. Stop them from moving that droid. Мале, ние ще ги бием тайгра, хора. Сериозно ви казвам, ще ги бием тайгра. Да, иха. Мале, това е по-яко. Това какво прави? Бомба някаква. Аха. Добре. Num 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 num. Това ще бъде хора. Много харесва. Ще видим следващия път. Не забравяйте да се абонирате. И... Добре. Чао.